Третото официално посещение на мигленчето в Беневенто успешно приключи. Събитието беше тържествено отбелязано с ритуалното изкъпване на Алия и специалното й фризиране. За тържествата по изпращането на мигленчето бе създаден и ритуал по съвместно дружеско ядене на солети, което подчертава близостта между участниците в ритуала и като цяло е незабравимо изживяване. Древният акведукт отново благослови пътя на трите хубавици, а дъждът даде обещание в бъдеще да им върви все по вода. Двата гъсти топли шоколада се разляха в душите на красавиците. Спонсор на заключителното тържество бе крайпътният ресторант от веригата на Макдоналдс, който затвори врати за обикновените посетители и се погрижи за доброто самочувствие на VIP гостите си. Целият личен състав демонстрира безупречна фирмена култура, високо ниво на обслужване и дори направи опит да разведри трите хубавици, над които вече тегнеше мисълта за предстоящата раздяла. Алия, която принципно е девойка без спирачки в живота и поведението си, демонстрира и този път пълното си пренебрежение към всевъзможни граници, прегради, заграждения и ограничения. Най-малката хубавица омагьо с памперса си куфара на мигленчето срещу загубване в Рим. Финалните минути от третата официална визита на българската делегация в Беневенто и Неапол преминаха с въздушното настроение, създадено от десетки балони. Само скромността на трите хубавици попречи на властите да строят почетния караул и да ухланат червените пътеки към VIP-салона на летището. Поздравите след изпращането на мигленчето могат да бъдат разбрани от всички.